Община Куклен е една от най-новите общини от Пловдивска област. Учредена е с указ номер 167 от 25 юни 2001 година на президента на Република България и заема площ от 148 квадратни километра, с която се нарежда в групата на най-малките общини в областта и страната. На север-североизток общината заема част от периферията на Горнотракийската равнина с надморска височина 160-180 метра. Останалата територия е разположена върху части от централно-родопския дял Чернатица с надморска височина от 400-450 метра над Куклен до 1650-1700 метра на юг над летовище Бяла черква. Тя е известна и като черешовата градина на Тракия. Затова и празника на черешите е традиционен тук. Възстановяването му и вписването му в културния календар на общината ще привлече нови гости и туристи в града. Има няколко фактора, които ни дават основание да поддържаме твърдението за изключителното геостратегическо местоположение на община Куклен. Общинският център е само на 8 км от втория по големина град в България, с целия му научен и университетски потенциал. Летище Пловдив Крумово, което често играе ролята на резервно на столичното летище, е в непосредствена близост до североизточната част на границата. Единственият град на територията на общината е нейният общински център – град Куклен, с население 5907 души. Куклен получи статут на град с решение на Министерски съвет на Република България от 12 май 2006 година. В града живеят в добросъседство представители на трите основни етноси в България – българи, турци и роми. В града има няколко източно-православни църкви – Света Богородица и Свети Кирил и Методий, а също така функционира и католишка църква с красива външна фасада. За изповядващите исляма в центъра е изградена голяма джамия. Гостите на града могат да отседнат в хотел-ресторанта Замък Орфей, разполагащ с лятна градина и плувен басейн. На 3-4 км югозападно от град Куклен, на 450 метра надморска височина, сред красива природна местност се намира изграденият преди 1000 години манастир Свети Козма и Дамян, намерил място и в разказа Козият рог на именитият съгражданин на кукленци, писателят Николай Хайтов. Манастирът е признат за паметник на културата с национално значение. Църквата към него се съхраняват много ценни икони и стенописи от различни епохи. Векове наред манастирът е бил средище на българската книжнина и култура. Манастирът е основан през Второто българско царство. Споменава се още през 11 век в документ за имотите на Бачковския манастир и възниква като религиозна обител около Аязмо с лечебна вода. Манастирът носи имената на светите братя Козма и Дамян заради техните лечителски способности. Пред самите порти на манастира блика изключително студен и бистър извор, Аязмото, за лечебната сила на който до днес се носят легенди. За това свидетелстват запазените желязна верига с метални гривни, прикачени към голям камък в предверието на църквата, с помощта на които са били усмирявани душевно болните хора, търсейки и намирайки своето излекуване. От край време тук идват болни хора и особено душевно болни, тъй като се вярва, че ако пренощуват в него, ще се почувстват по-добре. В притвора на едната от двете църкви в комплекса, посветена на Свети Козма и Дамян, все още могат да се видят чифт окови. В миналото душевно болни хора са били оковавани с тях към пода с цел да се излекуват. По-настоящем се вярва, че ако болен човек подържи оковите за известно време и ги допре до болното място, ще се излекува. Когато българските земи са превзети от Османската империя, ролята на манастира като място, към което се стичали болни хора, с надеждата да намерят изцеление, нараствала. Турските власти пазили манастира, тъй като в него се лекували и семействата на османските управляващи. Бил е защитаван от набезите на разбойниците, като дори са били изпращани турски войници от Пловдив, когато се е налагало. През 1657 година, когато много манастири в Родопите са разрушени, монаси се стичат към Свети Козма и Дамян, а през 17 век манастирът става книжовен център, като известни творци като Кръстю Граматик и поп Аврам Димитриев са работили тук. Финансово
манастирът е бил подкрепен най-вече от еснафа на българските абаджии. По-настоящем манастирът е действащ и отворен за посетители. Разполага с две църкви. Едната посветена на свети Козма и Дамян и построена през 15 век, а другата наречена Свето Благовещение и построена през 50-те години на 20 век. Манастирският комплекс включва също така стопански и жилищни постройки, както и голямо аязмо недалеч. Църквата Свети Козма и Дамян представлява 22 метра дълга и 8 метра широка кръстовидна безкуполна постройка. По време на принудителното помухамеданчване на българското население, манастирът е бил опожаряван неведнъж, но все пак неговите уникални стенописи са оцелели. В края на 18 и началото на 19 век манастирът е бил обитаван от гръцки монаси, които замазали оригиналните му стенописи и ги покрили с нови, изписани с гръцки надписи. При по-късното реставриране на църквата са възстановени и сега могат да се видят и двата пласта фрески. Манастирът е обявен за паметник на културата. Неговият празник се отбелязва всяка година на 29 юни, Петров ден, като празненствата обикновенно продължават 3 дни. На този ден иконата на свети Козма и Дамян, за която се смята, че е чудотворна, се изважда от църквата. В южната част от територията на общината, върху площ от 23 000 декара, с надморска височина от 700 до 1700 метра, се простира лесопарк Родопи с 4 културно-туристически ядра. Хижа Здравец с надморска височина 1250 метра. Копривките с надморска височина 1350 метра. Студенец с надморска височина 1450 метра и Бяла черква 1650-1700 метра. От 1963 година Бяла черква е признат за планински климатичен курорт и именно там е изградена ски писта с параметри, отговарящи на международните норми за дължина и денивелация между старта и финала. На нея се провеждат официални състезания от регионален мащаб. В подножието на връх Бяла черква се намира манастира Свети Петър и Павел, който в недалечното минало изгоря в основи, но едното му крило вече е възстановено. Едно от събитията са в рамките на проект Културни празници на Куклен. Да претворим традициите Куклен на живо 2012-2013. Финансиран по оперативна програма Регионално развитие, съфинансирана от Европейският фонд за регионално развитие и с финансовата подкрепа на община Куклен. Е и така нареченият празника на черешите, който сега носи символиката на град Куклен като черешовата градина на Тракия. Празникът на черешите започна още в 11 часа с кулинарният конкурс "Вкусът на Куклен", в който взеха участие майстори кулинари и аматьори от град Куклен и всички села в общината – Руен, Гълъбово, Яврово, Добролък и Цар Калоян. Вкусът на Куклен е най-вече емблематичен кулинарен празник, на който тази година си дадоха среща над 70 кулинари, като най-малкият участник беше само на 7 години, а най-възрастният на 78 години. Те се състезаваха в различни категории за наградите на публиката и на журито. Предварително на участниците бяха раздадени материали за подготовка на ястията, които в деня на конкурса бяха изложени на специални маси и сергии в парка в центъра на град Куклен, украсени с отличителни белези на празниците, логата на ОПРР и ФРР. Празника беше отразен широко от местните медии и журналисти, които се насладиха на кулинарното майсторство на участниците. Компетентно тричленно жури, съставено от местен майстор-кулинар и общински съветници, имаше тежката задача да вземе решенията за наградите. Връчиха се 25 поощрителни награди и 7 приза в следните категории. Призът за най-вкусно ястие от череши спечели Радка Делчева от село Гълъбово за ястието пай с череши и вишновка. Наградата на журито за най-атрактивно поднесено ястие отиде при Марияна Христева от село Добролък за кексчета с бели череши и при сестри Илиеви от град Куклен за черешова градина. А специалната награда на журито за отлично представяне и аранжировка на маса на кулинарния празник спечелиха представителите на село Яврово.
Наградата на журито за най-добре украсено и поднесено ястие получи Анка Мерджанова от град Куклен за кошница с череши. Наградата на журито за най-млад участник в кулинарното шоу получи Ивана Панайотова от град Куклен за черешова фиеста. А трите награди на публиката, които бяха определени чрез анкета, отидоха при Гюрсес Хайрула от град Куклен за арабски специалитет, Недялка Хубенова от град Куклен Ордьовър и Яни Дамянова от село Цар Калоян за питка с сусам. Голямата награда на журито "Вкусът на Куклен" спечели Йорданка Ангелова от село Руен за ястието "Сърми в гърне". Участниците и гостите на кулинарния празник се насладиха на прекрасните вкусове, като си пожелаха всички отново да се срещнат и следващата година, когато предизвикателствата за кулинарите ще бъдат още по-големи, както и удоволствието от черешовата фиеста ще бъде във вихъра си. Вечерта в 19:30 часа финалистките в конкурса "Кралица на черешите" дефилираха за публиката, а специално жури с председател известният български музикант Бобо, нашумял с парчето "Дим да ме няма", определи новата кралица на черешите, а именно най-чаровното момиче, което получи първа титла "Кралица на черешите". В краткото време, с което организаторите на този нетрадиционен конкурс разполагаха, успяха да селектират 6 финалистки, които участваха в финалния етап на конкурса. Участничките бяха избрани предварително от жури на организаторите по предварително оповестени критерии, между които, разбира се, немаловажен беше и добрата визия на участничките. Този конкурс не беше като традиционните конкурси за красота. В него участничките трябваше да проявят творчество и да се представят според своята собствена визия за кралица на черешите. Здравей, Вивиан! Здрасти! Как си? Какво искаш да кажеш сега на всички хора тук в Куклен на толкова хубав празник, който се организира? Бих искала да кажа, че това е един прекрасен ден и да пожелая на всички много да се забавляват. Благодаря ти, това е чудесно. Но естествено за тяхната добра визия се погрижиха професионалните коафьори и гримьори от салона за красота "Ексцеленция" град Пловдив. Момичетата представиха страхотно шоу за жителите и гостите на празника. Наградите за участничките в конкурса и за призьорките са осигурени от организаторите на конкурса, от консорциум Филипополис и от фирма Forest Jeans Пловдив. Победителките в конкурса засадиха на следващия ден и по едно черешово дръвче, с което организаторите на конкурса провокираха всички млади хора в Куклен да се грижат за опазването на природата и средата, в която живеем. Не случайно, част от подготвителните събития в рамките на празниците бяха свързани с пролетното почистване и националната кампания "Да изчистим България за един ден". След бурните страсти, които предизвика конкурсът "Кралица на черешите", публиката окончателно взривиха музикантите от Бобо and the Gang, които заедно с графа представиха летния хит "Дим да ме няма", завладял ефира на всички телевизионни канали и радиостанции през 2012 година в България. Ci
Yeah!